Часът на новините. Новините от нашия град, нашия квартал и нашата улица. През погледа на репортерите от Пловдивската телевизия. Събития и човешки съдби. Вижте ги сега. Здравейте, пловдивчани! Вие сте с добрите и лошите новини от днес, 23 октомври, сряда. Вие сте с новините, които си заслужава да видите. На съвместен брифинг на окръжна прокуратура Пловдив и МВР бе съобщено за проведена в неделя съвместна полицейска акция. Участието на полицейски служители от областните дирекции на МВР в град Пловдив, град Плевен, град Стара Загора. Задържани са 8 лица. Спрямо едно от тези лица е повдигнато обвинение за ръководене на организирана престъпна група, а за останалите 7 лица за участие в извършване на компютърни престъпления, измами и пране на пари и конкретно за манипулиране на машинни устройства за игрални автомати в казина. В хода на акцията са претърсени общо 20 жилища и гаражни помещения, 4 леки автомобила. Извършени са обиски на 3 лица, иззети са множество веществени доказателства, електронни устройства, платки, игрален автомат за хазартни игри, рулетка, различни суми пари и мобилни телефони. Било установено, че в период от няколко месеца описаната група лица е изработвала електронни устройства, чрез които са могли да манипулират игрални автомати в игрални зали в различни градове на страната по такъв начин, че да получават в желан от тях момент натрупания джакпот. 8-те обвиняеми, 7 мъже и една жена, са задържани за срок до 72 часа с постановление на наблюдаващия прокурор. Днес, 23 октомври 2024, окръжна прокуратура Пловдив внесе искане в съда за вземане на мярка за неотклонение задържане под стража. Вярно ли е, че домът на младоженците ще престане да съществува? Вълнуват се много пловдивчани, особено тези, които имат спомени от тази емблематична сграда. Да, има такава идея. Към залата проявява апетит, както се казва от съседния природонаучен музей, който вече взе дома на новороденото. Ето какво разказа доктор Огнян Тодоров, директор на музея, който бе гост в мисия култура на Станимир Симеонов. Така е, в момента ние сме изпълнили всички възможни експозиционни пространства. Това се вижда и от посетителите. Не можем да разгърнем изцяло образователната си дейност, защото ни липсват пространства за такова нещо. Имаме много идеи за обновяването на експозицията с нови експонати, които също биха привлекли още по-силен интерес. Тук се сблъскваме с един основен проблем. Тази година до момента близо 90 000 човека са посетили музея от началото на годината до момента. Колко ще станат до края на годината не мога да прогнозирам. С този темп сигурно над 120. Това са и сериозни средства. Въпросът е, че в един момент за нас вече възниква сериозната пречка с това, че ние не можем да посрещнем всички посетители, които искат да посетят нашата експозиция. Имаме заявки за много групи, особено в някои дни от в някои периоди на годината по-скоро, се оказва извън възможностите ни да посрещнем този наплив от най-вече от групи, от посетители. Точно поради тази причина, мисля, че беше на пролет, ако се не лъжа, изпратих едно писмо, една докладна до общината с молба за разширяване на експозиционните площи. Т.е. да помислим някакъв вариант, с който експозицията на музея да се разшири, което да даде една така добра възможност и за посетителите. Сега, когато ме назначиха като директор на Правонаучния музей, още по времето на кмета Славчо Атанасов, тогава поех ангажимент да превърна нашия музей като най-добрия музей в страната. Тази цел успяхме да я постигнем още в 2016 година с един приз, който ни беше връчен тогава като най-добър музей, нали, не само природонаучен, по принцип. От тогава се развихме много, полагаме изключително усилия да го направим това нещо и за момента мога да кажа, че сме един от така сериозните фактори в това направление тук на Балканския полуостров. Една такава сграда, която би развила експозицията, независимо в какво направление говорим, ще ни превърне в така сериозен европейски фактор. Мисля, че спокойно можем да влезнем в един от топ 10-те музея природонаучни изобщо в Европа. Но това нещо изисква експозиционна площ. Как да го кажа? Дайте ми крилеище, хръкнах.
Специализираното изложение Medicus Dento Galenia ще събере на едно място здравни експерти, стоматолози и лекари с водещи производители и представители на денталната, фармацевтичната и медицинската индустрия. Това е 28-то издание на форума и ще се проведе от 24 до 26 октомври в Международен панир Пловдив. Експозицията в палата номер 7 ще представи актуалните тенденции и научни постижения в различни медицински области, както и новостите в лечебната практика. В изложението участват над 40 компании от България, Турция, Румъния и Китай. Сред тях са и представители на европейски медицински брандове. Минималната работна заплата ще бъде 1077 лева от 1 януари 2025 година, реши правителството. Размерът ѝ ще се повиши с 15,4% или с 144 лева спрямо сегашната ѝ стойност. Той е определен съгласно разпоредбите на Кодекса на труда, според който минималната работна заплата за страната за следващата календарна година се определя в размер на 50% от средната брутна работна заплата за последните 2-3 месечия на предходната година и първите 2-3 месечия на текущата година. По-високият размер на минималната работна заплата ще допринесе за намаляване на бедността сред работещите и на неравенствата в разпределението на доходите. Ръстът на най-ниското възнаграждение за положен труд ще повиши покупателната способност и потреблението на най-ниско доходните групи от пазара на труда и ще увеличи мотивацията на работната сила за включване в заетост. От 1 януари минималната часова работна заплата ще бъде 6,49 лева. Община Пловдив информира пловдивчани, че от 24 до 31 октомври при благоприятни метеорологични условия на територията на 6 административни района ще се осъществи есенна канална дератизация, планове мероприятия, при което в уличните дъждоприемни шахти се зарежда препарат за борба срещу гризачи. Обработката ще се извърши от специализираните екипи към общинско предприятие дезинфекционна станция, които ще работят по график, който може да намерите в сайта ни по TVU. От общинското предприятие призовават пловдивчани да съдействат за успешното провеждане на акцията, като не паркират своите автомобили върху дъждоприемните шахти в часовия диапазон 8-15-30 в дните, посочени в работния график. Възрастна жена е в болница след пътно произшествие вчера в Храбрино. Около 10 часа на телефон 112 постъпило съобщение, че при неправилно пресичане на пътното платно 84-годишна пешеходка била блъсната от лек автомобил Citroen. Пострадалата е оставена под лекарско наблюдение. Алкохолната проба на водача на колата на 47 години е отрицателна. През изминалото денонощие на територията на ОДМВР Пловдив са регистрирани 11 престъпления, разкрити са 13. Полицаи от Раковски задържаха местен жител за кражба от търговски обект. Разследването по случая започнало в края на миналата седмица, когато в магазина било установено, че през незаключена врата са отнети около 400 лева от оборота. В хода на предприятото издирване криминалистите събрали доказателства, че извършител е техен познайник на 39 години. При задържането му мъжът направил пълни самопризнания. Автори на кражби на велосипеди са разкрити от служителите на реда в Пловдив. След усилена работа по сигнал от 11 октомври, криминалисти от 2-ро районно управление влезли в дирите на двама мъже на 29 и 36 години, задигнали 4 колелета от частен адрес в центъра на града. При подобни оперативни и издирвателни действия, колегите им от 3-то районно управление заловили 48-годишен, откраднал с влом велосипед от жилищна сграда в квартал Филипово. И тримата извършители с криминалистични регистрации и присъди. В дните, когато новините не са от най-добрите, да се опитаме да погледнем на света с усмивка. Както казват умните хора, светът е оцелял, защото се е смял. На какво се смее българинът и с какво се опитва да ни размива? 5 усмивки по 5 секунди. Нови екологични тоалети. Въвеждат ги в БРИКС. Българска животновъдка. Комсомолка. От времето на Байтошо. Трябвало да връщаме часовниците на 27-ми. Ами като нямам часовник, а само телефон. Освен това, забравих откъде го купих. Изгубен съм без теб. Ами използвай Google Maps. Ти знаеш ли, че ние, кравите в Индия, сме свещени? А ти знаеш ли, че в България ние управляваме?
Президентът на НАСА Бил Нелсън, който беше в България, е отпътувал за Република Северна Македония. В Скопие президентът на НАСА се е срещнал с президентката Гордана и на нея също е предложил, като на нашия президент, техен астронавт да бъде изпратен на тяхната космическа станция. Гордана обаче деликатно е отклонила поканата, като съобщила, че работят по общ проект с Белград и Роскомос за изстрелване на собствена космическа станция, която ще се казва Союз Цар Самуил. Тази събота, 26 октомври, националната кампания за събиране на лекарства с изтекал срок на годност «Земята не пие лекарства» ще гостува в Пловдив. От 10 до 18 часа жителите на града ще могат да върнат старите си лекарства на мобилния пункт, който ще бъде разположен на паркинга на Kaufland Христо Ботев на улица Македония. Целта на инициативата е да алармира, че старите лекарства не трябва да се изхвърлят в битови отпадък или канализацията. Ако остатъци от антибиотици бъдат погълнати от човека, чрез храната и водата, която консумира, това може да отключи антимикробна резистентност. Една от големите опасности за човечеството днес. Вие сте с новините, които си заслужава да видите. Такива бяха новините днес. Можете да гледате програмата ни в интернет, излъчваме в Twitch TV, както и на страницата ни в Facebook. Следете и канала ни в YouTube по TV Тракия.